Търсиш тишина и мир, търсиш спокойствие, търсиш да бъдеш сам, търсиш да бъдеш в мир в този свят. Но само можеш да намериш този мир в присъствието на Господа, тази тишина в присъствието на Господа. Там е добре. За човека там е добре. В Неговото присъствие, в Неговото помазание, в Неговата сила, в Неговата любов. Да прекарваш време с Бог и също времено с най-любимите ти хора на този свят. Да бъдеш човек, който да бъде светлина. Да бъдеш човек, който да бъдеш пример за другите и най-вече за твоите деца. Моменти, в които осъзнаваш колко е специално твоето семейство, моменти, осъзнавайки, че ти и твоето семейство, което Бог те е подарил, е най-ценното в този свят. Хора, с които можеш да прекарваш тези моменти. Хора, приятели, семейство, близки. Всичко това е от значение. Всеки един момент е от значение. Моменти, в които не би заменил за нищо на света. Моменти, в които човек се чувства специален и обичан. Моменти, в които караш твоите деца и твоите близки да се чувстват специални. Да видиш усмивката на лицата им, как греят очите им. Това е най-специалното на този живот, понеже е подарено от Господа. Всичко това, което имаме днес, е благодарение на Бог. Нещата, които Той е сътворил, това е от Бог. Човека е създаден от Бог. Небето и земята е създадено от Бог. И всички тези неща, които днес имаме на земята, това е от Бог. Приятелството, което Бог ти праща, това е от Бог. Добри моменти, в които виждаш славата на Господа. И всичко това е славата на Бог. В присъствието на Бог ти не си същ. Това е момент, в който виждаш славата на Бог и си казваш: вау, това е твърде велико. Това е твърде велико за това, което Бог прави, продължава да прави всеки Божи ден. Както в моя живот, така и във всеки един. Всичко това, което Бог днес е направил, благодарение на Бог. Единственото, което мога да кажа е: благодаря ти, Исус. Благодаря ти за това, което правиш и ще продължаваш да правиш в живота ни. Благодаря ти за хората около нас, за верни приятели, за заветни взаимоотношения и добри времена, които ти ни подаряваш всеки Божи ден. И това е от Бога. Нека да ценим времето, в което имаме, защото всеки ден е подарен от Господа. Всеки един момент е специален и подарен. Всеки ден е подарък от Татко, изпратен от небето към децата си. Затова днес просто искам да благодаря на Бог за това, което днес имаме. Ценете времето със семейството си. Ценете времето, в което имате възможност да прекарате с най-близките си хора. Това са месец март и април, в които Бог не спира да се проявява и не спира да се движи, да показва славата си. Това са моменти, в които наистина Бог се проявява и се движи. Всеки един момент е специален и подарен от Господа. Ще помоля всеки един да хареса това видео и да се абонира за нашия семейен канал за повече видеа. Благодаря!